добре, здравейте, това е поредния епизод на Minecraft Survival with Bobo 107. Или както е при него, with Mineshafter. Така, и нека започнем отново. Кой ще прави, бабушкер? Отивам да взема храна, защото съм гладен. Не знам, че не си гладен, това е нормално. Да, свършихме плешките бутчета. Плешки бутчета. Бутове. Добре, значи последно бяхме стигнали до тук, слабости бяхме сложили, обаче аз сега ще изкопкам. Така с първото про, защото не ме кефи всяка стои. Той нощ, докато е правил гарта, сигурно е бил гладен. Сигурно. Кой си е викал, чай сега, как да направим глада? Може би с нещо, че табори колема. Пусни слаба тук, бе, цигарин. Че не ще разшибания задник. Искаш ли храна? Аз ще си сготвя. Аре, пре си изготвиш, взимай иди пържоли. Значи така ще стои за сега. Да знаеш, направих много дъски. Той е често кашиня за дъски. Да знаете, ние с честовете сме много подредени. Да, не, аз не съм много подреден, единствено Боб 107 ги подрежа винаги. Че... Значи Аз виж, често подреждам това. дъски, всякакви квадратни айтами, каблстон и тук рандом айтами. Нали, а той долния ще е за скъпоценности. Добре, той ще е за скъпоценности. Ето е за всичко останало. Какво ми трябва? Трябват ми факли. Аз направих така малък стил. Тъй, сега... Аз спирам видеото за... Не, ще... Спирам видеото за малко. Ще го продължа по-късно. За какво бе? Така. Къде отиваш, брат? Ей сега. И видеоклипа... Продължавам да снимам. Така. Тъй. Тези, които гледат... но е съжалявам. Но не съм правил нищо. Как ще гледа това клип, бе? Ти си много... Сега, моля се, не ми напомня грубата истина. Искам поне за малко да фантазирам. Да, виждате го, той педарахче. Добре, сега ще отсека главата на този педарахче. Помагай! Помогни! Как му отсека главата? Ами чекайте ме храна мина, трябва да знаем после. От кога те стъпаци станаха толкова точни? Аз те цепнах, не се чуди. Майко, трябва да ти направя снимка, обърни се. С гръб към мене. Къкна съм F5. Ти си толкова така... напълнен с стреличи направо. Не! Така аз ще да препичам каблстон, обаче заради тебе забравих. What имах много кабел. Сега ще покажа каква ми е идеята, като препика каблстона. А през това време дай да направим нещо като къщичка тук, защото не мисля живее така на улицата. Като кошар. Да. Аз направих къщата. Сега не тебе ще направя. Готови сме, имаме... Ние се пренаселваме в скоро време, нали? Защото да килваме прасетата или ще правим ферма? Чакай бре, аз тук направих направо къща, няма смисъл да си я строим. Да килваме прасетата или ще правим ферма? Ами ще правим ферма, обаче трябва да намерим моркови. И решили. Сега ще правя нещо изключително интересно. Ще събирам семена. Добре, аз искам да съм като тебе, аз събрам семена. Знам аз. Не мислиш, че е малко алчно да събереш сам? Да, знам. Готови сме. Значи това са ни къщите. Знам, че са скапани. И някои лапета, естествено, в детската градина крещят, като не е нормални, като да... Палачките там, които са там, Педрота да ги колят. Много ти завиждам, че живееш до детската градина. Да, защо така? Не знам. Щяхме да вземем... Щях да вземам, бре, брадва. Много сме бедни на тема брадви и инструменти въобще. Аз съм беден и на тема обща култура, обаче зато и няма да говорим. Тото е факт, така че... Не ми напомни. Стигаме само госпожите ми да ми го напомнят. Да.
Чакай се, къде си направил къща, бе? Виж, това са леглата. Тук лягаме. Това е моето легло, това е Това другото. ти! Къща без тавани, прозорци. Да, това какво е, бе? Я виж таван. Да, да. Охо, много макар тавана. Нали, много е мощен кът и мрака. Аре, лягай, че става вечер. Чепи марка със свинече без батерия. Лягай, че става вечер. Учей се в леглото. Оф, може да те засиля първо? Ай, учей, иначе ще закора с меча се. Ха. Стана. Run for fun, run for fun. Лягай. Клиповете не знам колко ще ги кача, колко ще дълги, когато ги правим, обаче предполагам, че са някъде към 20 на 25 минути нещо такова. Надявам се да сте навити да ви губим времето. Да. Ако не сте, go fuck yourself. Така. Сега ще видите каква ми е идеята. Аз моите бях в мозъка. Какво така е? сме се. Нищо, оставяме да си говоря глупости. Да, ръчим в мината е, човек, защото трябва да вземем малко айрон. Повод да знаеш, прашкам всичките бокуци в един чест, после ще. Не чупете пясък, който не трябва да се чупи. Ти ми беше интересно. Така, ще вземем лопат. О, също забравих да ви кажа, понеже съм толкова велики жесток, преябах първия клип и няма може да го гледате от мене. Да, лично от него няма може, защото е много така голяма издънка, т.е. издънката още от как се е родил. Моля ти се, казах ти, спри да ме напомнеш грубата истина. Омръзна ми вече, постоянно ми го натякват. В училище, в туалетната... Аре, тръгваме да раззнаваме, идваш с мен. What the fuck, ти... О, за малко ми се стори, че намерих ти Мицел Island. Той е била само Cobblestone. Не Cobblestone, Stone. Идвай. В мината ли ще ходим, бе? Да. Чай сега намеря честа за други айтеми. Малко лаги не мога да отварям честа, прави се. Трябва ми храна. Искам. Бах, ти много брат. Кажи ми, че това ще го отрежеш. Няма го отрязвам. Добре всички, които гледат клипа на Бобо, хейтвайте го колкото може повече. Снимаш, нали? Да. Така, викам, че няма снимаш, няма как да хейтват, ама що да снимаш? Трябва да сложа на стаята си. Имам пържора, а себе си тъй, че ай тръгваме. Добре. Колко? Имам достатъчно. Трябва да сложа табела Трябва на... да тези малко по-вътре в мината да не може да излезем, че тогава ще кажа колко имам. Да изпиша за храна. Трябва да сложа на стаята ми табела с надпис "Не влизай, снимам". Добре, ще спра клипа за малко, само докато ми спрат фреймовете и после пак ще го пусна. Дай прожолите. Че си продължил клипа, нали? Да, съжалявам, че много спираме клиповете, но това не е в природата. Така сме се родени. Да, аз виждам се пае. И добре, отново съм тук, фреймовете ми спряха. Има крипър за тебе. Да, добре. Спасих от него. Глупака за разрушая рана. Светни и ми дай храна. Защото нямам сърца. Прилеп! Не дей! Що хапе, че и ще станеш Батман. Трябва да го убия. Преди той да убие мен. Къде си? Толкова ли съм сакат, един прилеп не мога да ударя. Падна ли ми, бе? Умря ли, бе? Ес. Още един! Кобре, аз за кой къща какът за клан. Служи точно и дай храна, нямам сърца. Добре, крипфейс. Но кефи как се стряскам.
Който се държа като ноб. В началото, като бях нова в играта, последната две някакъв ноб се стрясках като лайно. Спрях, обаче наскоро пак почнах. Добре. Бобо, айде приключа на клипа, защото вече и диска ми се напълни, няма как да влогвам. Да сня. Съгласен? Еми, айди. Добре хора, значи благодаря, че гледахте, ще се видим следващия път. Дано да не ви е харесал този клип, не сабскрайбвайте, хейтвайте колкото може повече и до следващия път. Чао! Мамо, ела ми го изкучиш!